Слава да бъде на Господа. Днес с Божията помощ темата ми е едно условие за Божието царство. Едно условие за Божието царство. Помните, когато един богат младеж дойде при Господа Марка 10 глава и каза: учител благи, какво трябва да правя да получи вечен живот? Тогава Исус му каза: пъй заповедите. Той каза: аз милостта и пази закона. Той каза: едно кай не си достига. Иди продай, ще имаш, раздавай бедните, ще имаш съкровища на небето. И той момче се обърна и се тръгна. Аз искам да говоря, че едно условие, което е най-важното според Библията, това е именно в Йоан 3 глава, това е именно новорождението, новия живот. А човек може да върши много добри неща. Може да мисли, че е добър човек, като човек върши милост си да показва. Може да се старае да живее праведен живот според своите стандарти, които мисли, че е добро. Обаче в Исаия каза: вашите правени дела и добри дела са като мъртви пред него. Това, което е най-важното условие от Библията, това е новорождението. И как става това? Трябва да знаем кое значи новорождение. Ние понякога хората: как става това? То не става от човека, то става от Бога. Но сега вижте, един човек дойде при Исуса Христа, и то нощем, и този човек не беше случайен човек. Това беше фарисей, юдейски началник, човек с власт, човек, който знаеше закона, но беше чул за Христос. И дойде при него. И вижте какво става сега. Преди да говоря за Никодим, искам да кажа, че Божията воля е всеки един човек дойде при Господа, да даде колко е близо Божия царство самия него. Ще кажа защо. Много хора, когато ми говорят за Бог и Божия царство, казват: аз съм грешен човек, и то нека Бог ме няма да ме прости, аз не ставам за небесно царство. И хората живеят с една така, с една преграда в себе, пред себе, че едва те не стават за небето. Обаче виж сега, тук никой не ме дойде сега с ясната мисъл да разберем кой е Исус и с това, което прави наистина, откъде е тая сила при него. И те си го говори много. Тогава фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той отиде при Исуса нощем и му рече: учителю, знам, че от Бога си ушъл, учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус отговор му рече: истинно ти казвам, ако се роди някой отгоре, не може да иде Божие царство. Никодим му каза: как може сега човек да се роди отново? Може в трябва да влезе в утробата на майка си и да се роди. Исус отговори: истинно ти казвам, ако се не роди някой от вода и дух, не може да иде Божие царство. Роденото плътта е плът, а роденото духа е дух. Не се, че ти рекох, трябва да се роди отгоре. Вятърът духа, дето ще, и чуваш шума му, да не знаеш отде и къде отива. Така е всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор му рече: как може да бъде това? Сега наистина, по-човешки, всяка религия говори за небето, говори за Бога, и всяка религия е своя концепция. Едва не дължим добри дела, да бъдем добри, и едва не Бог ще защити добрината ни. И в така кажа, всеки се надява да прави добро и Бог да му зачисти. Обаче Витко Столото може да каже, че Исус каза: фарисеят дори да пита Исус за нещо, а той му отгоре в прав текст. Той му каза: ако някой се отгоре, няма да влезе Божие царство. И сега интересна работа. Исус направо му каза какво е необходимо за него, какво му трябва. Сега, нещо, което е важно, каза фарисей, юдейски началник. Сега, когато говоря за фарисей, Словото Божие говори, че това са хора, които бяха поставени на високо, знаеха закона, тези хора проповядваха тогава, и тези хора имаха авторитета, че знаят наистина закона, и когато говорят за Бога, се поставят като Божии говорители. Няма празно Исус казва за тях: слушайте това, което говорят, не преди това, което те правят. Поне говорите, не вършат. За тях в Марка 7 глава Исус казва за фарисеите, казва така: защото фарисеите и всички юдеи, държайки преданията на старейшините, не едат, ако се не умеят до лактите. И когато вършат пазар, не едат, ако се не умеят. Има и много други неща, които са приели да държат: измиване на чаши, шурите, медни съдови отроби. И те фарисеите и книжници го мислят: чуй да твоите ученици по преданието на старейшините, но идат хляб с нечисти ръце. А той им рече: добре, пророкът Исаия за вас, като е казал: тия люди ме почитат с устници, свършете ми си отдържат мене, че на празно ме почитат. Сега виждам тук, фарисеите имаха своите ритуали, традиции,
и да си мисля, че това е богоугодно. Обаче тук виждам, че Никодим си казва, добре, това, което върши аджеба, дали е достатъчно за Божието царство. И тук той дойде със своето знание, със своята позиция, ако мога да е така, обаче нещо, което направи впечатление, Словото Божие каза, дойде, каза при сън нощем. Тя ще дошъл да види, вижте, Матия 20 глава, отново за фарисеите. Ще към тези неща. Ще има колко неща има фарисеите правиха и кой не беше от тези хора, които беше в тази позиция. И каза така, за фарисеите. На Моисея се дали, ще седят фарисеите и книжи се. Защо издържате правите и предитно спред делата им не постъпвайте, понеже които не вършат. Защото свързват големи, тежки и непосилни времена и налагат на плещите на хората, не вършат всички тези дела, да ги човеците, обичат първото място и те правиха всичко, имаха външни ритуали, традиции, сега да бъдат видяни, да бъдат така, от хората да правят тези хора са много набожни, ако мога така. Обаче този човек осъзнаваше, че нещо му липсва. И човек може да ви каже, човек може да знае много неща за Бога. Може да чете Библията, може да ходи на църква някога. Въпросът е, него липсва точно истинското демонстрира с него. И не може да е покаянието. Без покаяние няма новорождение, а без новорождение няма вечен живот. Така че той дойде се при се, он каза, дойде каза при сън нощем. Знаете защо беше нощем? Имаше две причини. Човек си понякога си вика, утре пък може да няма ден, знам ли? Колко може да е главата ми? Утре може да не се събуди още. И първо каже, това е причината да е нощем, не може друга причина. Специално тези фарисеите бяха казали, че тези, които тръгнат след Христос, ще бъдат отлъчени от синагогата. Сега дума, Исус сега беше някой човек, който проповядва друго учение, ако мога така. Понеже и бяха взели споразумение помежду си да отлъчат синагогата онзи, който би изповядал, че е Христос. Сега дума, той дойде да любят хората. Да, нормално е. И сега той каза, виждам като той, който върши с тим, наистина не може да върши човек, ако Бог не е с него. И тогава сме казали, вижте, той в практика сме казали, да не обясняваше, той откъде идва, кой ще прави, той направо каза, истина ти казвам. Много пъти, когато Исус говори неща, които са много важни, винаги на два пъти истина. И тук на два пъти му каза истина, така. Ако се не роди някой отгоре, не може да види Божие царство. Сега това му казвам, ако ти парадираш, искаш да види Божие царство, ти се нуждаеш от новорождение. Нуждаеш от този живот. И тогава вижте сега, той му каза, се роди отново. И той му каза, как може да се роди читав човек? Как може да някой да отгоре? Може да долу влиза в отровата на майка си. Вижте сега, за който аз народиш човек. Ще ви кажа, ни много пъти на тази земя, хората като цяло, пратят за не платта. Вижда се платта, външно да живеят добре. Нормално е сега, като постареем малко, искаме да си по-красиви, си му косите, ако трябва да правим вкусна операция на лицето, да бъдем по-добре. Обаче, вижте, Словото може да казва така. Тази плът, тя обречена, тя отива на земята, тя ще отива рано и късно. Че духът ще бъде при Бога, който го е дал. И е важно наистина кой ще ти при Бога и кой ще чуи при Бога. Самият Соломон казва Словото Божие, плътта се върне пръста, а духът се върне при Бога, който го е дал. Важно е, това е, което е важно наистина, кой ще стане като им при Бога. В Коринтяни 15 глава казва така, 50. А това казвам, брате, че плът и кръв не могат да се над Божие царство, нито тленото на седа на тленото. Значи това, което виждаме, което е в момента за нас сцено, то ще отиде. Това не е силно при Бога. При Бога имаше по-дълго каза, защото това тленото трябва да се облече в нетление и това смъртно се облече в безсмъртие. Значи това, което е ценно за пред Бога е това, което става вътре в нас. Самия апостол Павел в Словото Божие каза, аз не се обезсърчавам. Ако и да тлее външния мой човек, вътрешния пак всеки се подновява. Zato, че ние понякога гледаме на това, което става трудно, като се обезсърчаваме. Ето, казваме, остаряваме бавно, идват болести, идват дни и това понякога ще се обезсърчава. Но ще ми кажа, че важно е какво става в тебе. Това е което е ценно при Бога. И сега как може да се роди отново Словото Божие дава така? Дава ни разбиране, че по-човешки човек няма как да го разбере. Сега никой не може да каже, ще прави това и се навреда. Няма сега така. Но рождението става от Бога. Когато ни се покая пред Господа, и днес той ни приема и това става наистина по един за нас неестествен начин. Но казва така, но естествен човек не разбира това, което е от Бога, от Божия дух. Защото за него е глупост и не може да разбере, понеже то се изпитва духовно. Сега дума, по човешките ни някой може какво трябва да направи толкова. Повярвай в Господа, покай се. За тебе може много маловажно, обаче това е важно за твоето
новорождение, да покажеш пред Господа. И тогава вече Словото Божие каже, той каза така, ако се не роди някой от вода и дух, не може да е Божие царство. Сега имат едно разбиране, че водата е водното кръщение, не е водното кръщение. Водното кръщение не е условие за спасение. Водното кръщение е наистина следствие от това, което е от новорождението, но тук водата е природност на Божието Слово. И в контекст цялото Слово виждаме, че човек се норва чрез Божието Слово и чрез духа. Ще дам сигурно за това, което говори сега. И наистина, той му каза наистина в прав текст, трябва да се родиш наново. И той каза така, вижте, в Ефесяни каза така. В Ефесяни 5, 25-26. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да осветите, като е очистил с водно умилниче Словото. Това е водно умилниче Словото. Дай в Богорството нещо. Именно това става, че Словото Божие и че Святи Дух става именно това новорождение. Къде е нашето участие? Нашето участие е идем при Бога, се покаяваме и го приемаме и той прави всичко останало, което с нас е невъзможно. Така, никой от нас не може да се напъва, не може да каже сега ще направи това, и Бог ще новорождение. Не, няма да стане. Новорождение става от Бога. И тук Словото Божие даде някой место обяснява как става това. Първо Петро 1.20 казва така. Така, тъй като се възродихте не от тленно семе, а от нетленно чрез Божието Слово, което живее и трябва да века. Сега дума, чуем благата вест, приемаме го и Бог ни новорожда чрез духа си. И ставаме, правим ново създание. И сега, на кое основание, вижте, Яко казва така, как става това? Словото Божие казва, че той не е родил в Божието воля. Значи, всичко това го прави Бог. И никой от нас няма някакво участие, ако мога така да бута работа само себе си. От собствената си воля е родил, че Словото на истината, за да бъде един вид първ път на неговото създание. От собствената си воля. Това наистина Бог го прави. И какво става се? Вижте, следствието от това нещо е, че ние ставаме, че Божи деца. И така даде Първи Йоанна, казва така, Първи Йоанна, 5 глава, 1 стих. Това е следствието. Всеки, който вярва, че Исус Христос е роден от Бога. Виждаме как става роден. Сега, самия Никодим чу благата вест. Наистина, някой ще каже, добре, какво направи толкова Никодим? Никодим чу, и аз мога кажа, че Никодим повярва, Никодим прие Христа. Прие Божие Слово и после Никодим виждам вече в друга светлина. Макар че тук не описа вече Никодим какво става с него, но има моменти в Библията, което описва Никодим вече в съвсем друга светлина. И тук Исус обещава, обяснява, роденото от този път, роденото от духа е дух. Значи това, което Бог прави в нас, че Святия Дух, това става именно новорождението. Вижте, самия Никодим сега, по-късно, Йоанна 7 глава, защитава Христос. И то вече открито. Словото Божие казва така. Служителите отговориха, никой човек не е говорил така, както този човек, става дума на Христос. А фарисеите им отговориха, и вас те е заблудил, и вие сте заблудени. Порел е в него някой от праведниците или от фарисеите. Те търсиха начин да го правят пъти си. Но това простолите, което не знае закона, проклет да е. Никодим, който беше един от тях, същия, който бе порел при него нощен, първо им каза, нашия закон осъжда ли човека, ако първо не го изслуша и да разбере, що върши. Те в отговор му река, да не сите от Галилея. И следва и вижте, от Галилея пророк не се издига и всеки отива дома си. Никодим застана ясно против своите хора да защита на Христос. После, още по-нататък, още по-радикален виждам Никодим. На самото, когато из Христос беше разпънат на кръст. И тогава става Словото Божие каза така. Когато Йосиф от Ариматея беше ученик, но таен поради страха от идеите, помоли Пилат да му позволи да вземе Исусовото тяло. И Пилат позволи. Той прочее дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, заедно с него Никодим, който бе доходил първо при него нощем и донесе около столите смесо, смирни алоe. Видимо, че и двете двамата, и Никодим, и Йосиф те бяха тайни ученици, но дойдоха при Христос, наистина, в случай, когато той беше умрял и на кръста. Сега ви кажа, че има време, когато човек, който вярва в Господа, това, което става в него, вече го нуди да клини след Господа, да не се крие. Аз познавам, че има хора, които са тайни християни, не искат никой да ги знае, да нямат проблеми. Но непременно идва момент, в който тя да избереш. Или ще продължаваш с Христос, или да бъдеш някъде там, на място. Няма как да бъдеш таен.
и да не когато ще влиза наяве. В една ти ще казва така, който вярва в Сина, има вечен живот. А който не ще Сина, няма да е живот на Божия гняв, остава върху него. Виждаме, че това е толкова истинно казано. И наистина, това каза на Никодим, самия Господ Христос. И целта на всичко е, вижте, целта е не да бъде издигнат човека, не човека да бъде прославен. Целта е Христос да бъде издигнат, вижте. И после долу продължава. Той му казва, ти си Израилев учител и как ти знаеш това? Истина ти казвам, това, което знаем, говорим и свидетелстваме за това, което сме видели. Но не приемате свидетелството ни. Ако вземете работа и говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако и говоря за небесни неща? Никой не е възлязъл на небето, освен този, който е почитал от небето, сили човешкия син, който е месата. И както Моисей издигна земята в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешки син в пустинята. Целта на новорождението е всеки един от нас да прослави Бога, там, където Бог е поставил. Сега съм някакво неща, какво е следствието на новорождението? Някой ще каже, добре, как да разбера дали съм новороден? Откъде да знам, примерно, че Бог е плащащ в мене. Сега, Ефесяните 1 казва Словото Божие така. И съжи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Всеки от нас, който вярва в Господа, е бил мъртъв греховете си. Това е реалността. Защото сме наследници на Адам и Ева, Словото Божие казва, че знам греха ме човек си, че греха е смъртта. И помните плънния син, когато се върне при баща си, каза, моят син бе мъртъв и оживен. Изгубим и се намери. Така че всеки от нас е бил мъртъв греховете си. Но идейки при Господа, вече Бог прави в нас нещо ново. Че с новорождението ние ставаме Божии чада. В Яна 12 казва така. А но ние, като го приеха, Бог даде право да станат Божии деца. И нещо повече казва така. Тоест на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътска поход, не от мъжка поход, но от Бога. Виждаме, че тук говори, че християнин е роден и новороден от Бога. Слава при Господи. И в Галатяни 3.26 още повече дава едно уверение за тези, които вярват в Бога. Не трябва никога съмняваме, ма дали съм новороден, ма дали Бог е благоволил да направи негово дете. Словото Божие каза. Не трябва, защото всички сте Божии чада, чрез вяра в Исуса Христа. Слава да бъде Господа. Значи не трябва да има нищо съмнение относно това. Другото, което е важно, че с новорождението Бог прави в нас ново създание. Нещо ново. Казах при малко. Това, което е ценно за небето, не е това, как седеш навън. Не е това, какво притежаваш. Не е това, колко си успял в този свят. Важно е какво ставате в тебе. И Словото Божие казва така, защото ако някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Сама дума ново създание има точно това говори за това, което Бог прави в нас. Той е невидимо в нас, но Бог го вижда и той наистина отразява наистина самия Бог в нашия живот. Без него, за да всеки един от нас живял да продължи да живее по греха си по-плътски. Но точно именно той живее в нас и ни дава сила чрез духа наистина да се преборим срещу изкушенията, срещу това, което наистина в този свят и срещу нас. Без духа не става, без света не може, никой не може. Словото Божие каза, никой без святи дух не може да чества Господ. И после Галатяни казва така, защото нито образованието е нещо, нито необразованието, а ново създание. Сега дума, никакви ритуали, сега прямо говорим за фарисеите, те правиха никакви ритуали, но каза направо правите тези неща. Ритуалите, традициите не водят никого към Бога за спасение. Спасението е само чрез вяра в Христос. И следващото е именно новорождението. Чрез новорождението ставаме наследници на вечен живот, наследници. Знаете, това е думата наследник, иначе тя не иска от тебе нищо, освен да приемеш Христос и наистина ставаш наследник. Ще дай пример си, ето примерно. Когато един човек има родител има голямо внимание. И когато родител умре, това внимание остава на него. Без той да е правил нищо за това нещо го има. И сега, Словото Божие казва, че завещанието влиза тогава, когато този, който го е завещал, е умрял. Сега това, което има от Бога към нас, че чрез Христос ние ставаме наследници. Защото се умря на кръста. Сега вече завещанието, което има към нас, то влиза в действие. И после ти казва така, ти Трета глава от 5 до 7. Той ни спаси не чрез правилни дела, които ние сме сторили, но по своята милост, чрез закъпването, т.е. новорождението и обновяването на Святия Дух, когато издава разделено върху нас, чрез Христа нашия Спасител. Това оправдание чрез Неговата благодат да станем според надеждата наследници на вечния живот, наследници. Слава бе, Господа! И като кажеш някого идент, ще бъдеш при Него подобен на Бога. Това няма как да разберем. Това е толкова високо за нас. Но Словото Божие така казва. И това ще стане не преди нас,
Божията милост и Божията любов. В Рим 8:17 казва така. Това са наистина стихове, които не уверяват за това, че ще бъдем там при Него, подобни на Него. Рим 8:17 казва така. Вижте, Римляни 8:17. И ако сме чада, то сме и наследници на Бога, а са наследници с Христа. Та ако ставаме с Него, се прославяме заедно с Него. Слава Богу, разбира ли си, това е даване така на увереност, това, което предстои. Сега, обаче, интересно е сега, какъв трябва е живота на новородения човек. Ще кажа, защо ако един човек идва при Бога, но остава така какъвто е, значи има проблем. Ако няма промяна в неговия живот, има проблем. Новороденият човек вече започва да живее нов живот. И новороденият човек осъзнава къде живее реално и осъзнава какъв трябва е неговия живот. Защото преди да приемем Господа, ние сме живели като всички този свят. Когато прави другите, не го прави или не. Това е съвсем естествено. Няма какво да учиш друго. Обаче, когато приемеш Исус, ще разбереш, че имаш много по-важно, много по-ценно. Ще кажеш, Господи, аз съм Твой. Искам наистина да бъда Твой дете, наистина реалност. И тук Словото Божие казва така. Знаем, че всеки от Бога, роден от Бога, не се грешава. Но он, който се роди от Бога, пази себе си и лукавие не се докосва до Него. Види като е свят, хората вършат много грехове. Това е, искаш, това е света. Защото света го върши. И ти си част от този свят. Обаче, идейки при Господа, вече Словото Божие казва така. Тъй като вече сме новородени, сме ново създание, казва така. Тъй, защото, както Христос бе възкресен от мъртвите, че слават на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Така ясно казва вече наистина. Нов живот. И сега, променен живот, говори за промяна отношение спрямо греха. Сега, естественият човек живее в грех. Той казва, това е реалността. А новороденият човек отбяга греха. И така Словото Божие в Римляни 6 глава казва така. Така и вижте себе си мъртви греха, а живи към Бога в лицето на нашия Господ. И казва така. И тъй, да не царува греха в вашето смъртно тяло, да се покрават неговите страсти. Човек приема Христос, вече приема Духа в себе си, но врагът се вече има силата да се противопостави на всяко изкушение, на всяко зло в живота си. И това става, когато наистина фокусът не е отправен към Христос. Очакването от Него, не от човека. Словото Божие казва така, вижте. Като отворим в Евреи 12 казва така, нека отвърнем теготата, всяка тегота и греха, който лесно не изпита. И с търпение нека чеме към лежащ пред наш поприще, като гледаме на Иса начината и усърчата на верата. Слава Богу, Господа. Сега, значи променено човек към спрямо греха, но трябва да има и вече променено отношение спрямо Бога и спрямо вярващи. Ще кажа защо? Защото тя питаш някой за Бога, някой казва, аз си вярвам в Бога, аз спи вярвам в Бога. Ти много хора вярват в Бога сега. Казват и там на небето има някаква сила и едва не това е тяхната вяра. Но когато човек дойде при Бога с истинска вяра, той разбира, че има един жив Бог. И този жив Бог е изпратил Христос на тази земя, който е жив Господ, който умря, възкъсне и отново е там. Нашата вяра се основава на това, което е направено вече, това, което е написано и това, което наистина Словото Божие ни го дава като факти и вярваме в това, което наистина, че това е така. Така че едно да вярва човек, че има някой там в небето, Словото Божие каза, без своите вяра те пират. Ако нашата вяра е като тяхната, само да вярвам, че има нещо, слаба работа. Християнът трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава и го търси. Евреи 11 казва така. А без вяра не е възможно човек да огнява Бога. Всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнаграждава и го търсят. Сега, когато да променят отношение, именно да кажете, любовта е най-горе. Да обичаме Бога и да обичаме ближния като себе си. Словото Божие помните, когато Исус го запитаха, коя е голяма заповед закона? Кой каза той? Те го питаха да го изпитат. Той каза, най-голямото е да вземеш Господа с Бог, своя Бог, цялото сърце, цялата човешки сил и цялата сила. А второ подобно не е да обезрежеш ближния като себе си. Тези две заповеди си казват тези закони. И това е наистина така. Любовта на Бога наистина това е днес. И наистина то не се е променило. И наистина за Словото Божие казва, по това ще познаеш, че са мои ученици, ако имате любов помежду си. Не е толкова знание, не е толкова мъдрост, не е толкова някакви мъжни показатели. Любовта, като взаимоотношение, това е много важно. Защото самия Бог е любов. И Словото Божие казва така. В 1:4-7 казва така. Възлюбени, да се любим един други го, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден от Бога и познава Бога. Виждам, че любовта е наистина нещо важно. Ако човек не люби Бога, ако не люби, той не е познал все още Бога, казва Словото Божие. И не е познал един от показателите на взаимоотношенията, това, че сме Христови, и именно тази любов, която Бог се даде от нас.
И ако чете Словото Божие още в Стария Завет, в Левит, в Новия Завет, в Евангелията, винаги любовта е тази, която Бог насърчава хората да обичат Бога, да се обичат един други, а още повече да обичаме този свят, защото знаем, че лоши хора няма. Света хората са лоши поради това, че имат друг господар. Но Словото Божие казва, молете се тези, които гонят, показвайте милост, молете се на тези, които наистина гонят лъжи против вас. Целта е хората да бъдат докоснати, а това може да стане само чрез любов. И Словото Божие казва така: по това познаем, че любим Божия чадан, когато любим Бога и пазим и изпълняваме Неговите заповеди. Става дума за Неговото учение. Защото ето ще е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите му не са тежки. Слава да бъде на Господа. Наистина така нека да остане това слово с нас. Значи има едно условие за Божие царство, именно новорождението. И ако човек наистина пропусне този момент, може да стане много набожен, може да стане много неща, но в крайна краща остава да стои пред храма. Все още не е пред вътре. Така че нека Бог да ни помним винаги да изпитаме себе си, да ходим пред Бога с вяра и да знаем, че Господ е сега нашия баща и Бог, този, който ни държи, ни дава сили да останем верни до край пътя. Нека Бог да нам благослови.